приятели! Аз съм Даная, това е Светла и съм в нейния дом. Ето това е София. Здрасти! И днес ще снимаме клип. Руска рулетка с яйца. Пребери тези карти. Така, имаме 3 сурови, 3 сварени яйца. В момента са в хладилника, защото се охлаждат. И така. Ако някой не знае как се играе руска рулетка с яйца, обяснявам. Така, задавам някакъв въпрос на Светла и ако тя отговори грешно, си избира яйце и аз си го празнувам в главата. Или обратното и така се въртим ред по ред. Така, да започваме. И не забравяйте в края на видеото, ако ви хареса, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала ни. Иначе ще ви намеря. И натиснете камбанката, ако искате да получавате известия, когато качваме ново видео. Накрая сме готови и отиваме към банята, за да не направим мазал в стаята. Така започваме за начало първо със Светла. Защото съм гост канала, ама вие сте гости в моята къща и вече сме на равно карта. Софи, т.е. Даная. Кога ми е имения ден? Аз знам. Не знам кога тя ще да мине. Той е на... На Светло ден. Не. Това. Аз знам. Имаш късмет. Чакай. Ой, Ще те удари силно. охе, ще ви щупиш главата с това нещо. Защо го чувстваш? Гадно! Но не е сурово. После трябва да го... Не, доста това не е глупости. Служи ги. Ето тук ще ги сложим. Дай да малко да си хапна. Да, па ще си хапне даже. Сега съм отрасна. Като не обичаш яйца, как ще капаш? Обичам. Искате ли бяло яйца? куче. Пишете долу в коментарите, обичате ли яйца? Мъртвото яйце. Давай, питай се. Софи! Кажи ми за мен и да Колко? Ти даже сигурна съм, че си ги виждала. Колко клипове имах в мюзикъли? Чакай, сега да се спомня. И аз някой стрих. И тези, които са били или... Били. Даже все едно не си ги стрила. Да, все едно не съм ги стрила. Добре, така. Някъде около... 12 избирай. То това е щупано. Ну добре, сървичко. Он не го пичи да троши яйца. Това ми е любимо. И на мен така. Добре, сега си питайте Светла имен. Първо Добре. Светла. Ма чакай да видя, аз не знам, аз не си измислих въпрос. Да, не, давай ти дяволото ми. Кога е рождения ден на Пухита? На котката. Избирай си яйца направо. Прави се. Избирам... Това. Добре. Не моля да не е много силно. То повече боли, колкото да е гнусно! Нищо, това ще си подхрана косата. Храничка и яш малко яйца. Добре. О, заболя. То повече боли! Нищо. Човек, аз си го чупих в ръка и тогава. Вие сте много гадни. Така се играе по принцип. Отвратително. Не, че е гадно, просто много боли. Добре, Софи, питай има нещо. Ужас. Мисля ти какво не знаеш. Всичко знам, аз съм гений. Не е вярно. Как смееш така да ме обиждаш живота? Чакай сега Какво само да знае? видя. Не знаеш за мен какво не знаеш. Знам за теб. Но то много бързо ще свърши, ние имаме само 3 яйца. Може да взема още. Имате много. Да, ама много време ще отнеме варенето. Нещо. Може би ще има продължение. Да те питам. По-събено да съм това яйце. Йоу!
Цеца. Нали аз? И така. Добре, де, какво да те питам? Аз съм си добър с главичката. Ти аз така? Да, само където виж такова малко черупчица. Сега малко ще рупки. Весела най-зле. Аз съм си най-добра. Аз нямам черупки. Само една тука. Добре, значи... Освен Ева, кой ми е втори любим от YouTube? Айде бе. Втори ми. Първия ми е... Айде беге. Не. Кой? Боян. Избирай. Аз избирам. Да, верно, ти не беше защо. Това. Да, ти пипаш. Не, даже не ги пипнах и така направих. Това. Окей. Да. Ма не го троши, само го стисни. О, майко. Това заболя. Нали много боли? Това е още по-зле, ман. При мене не болеше. Да, ма при нея с тея повече боли. Чакай, какво ще ги правим? На нея стана цицинка ми, нали? Да. Така. Играхме на рискавитетка. Така. Светле, кога ми е рождения ден? Аз знам. Ма месец ли? Не, дата. Аз Точно. знам. Преди Дай ме месец. питаше, аз не отговорих. Месец. Януари, февруари, март, април, Май, май, юни. юни. Лятото е. Ама кога? Лятото ли? Не. Не. Ей, кога? И аз така преди отговорих, че е лятото, но не е лято. Виката. Някъде към зимата. Казвай де. Това ли казваш? Да. Не. Добре, избирай си яйце. Ето вече се сурови само. Да. Моля да не го чупи много силно, защото много боли. Леко. Добре. Заболя! Това заболява повече от миналия път. Малко подхранвам. Ако позная, аз трябва да ти го разплюкам, нали? Да, май да. Не, пропускам медалите. Не. Стига, бе. Разплюкам го аз. Добре, така ще Да. кажа. Не. Ако познаеш, пропускаш. Не, разплюкам го. Така става, добре. Много интересно. Мой да го лъжеш, защото ще ми дадеш нещо, не? Да. Здрасти. Кога е роден Мики? Аз знам кога е есента на 15. Сигурна ли си? Да, някъде там. На 15. 15. Не на 15, някъде там. Точно! Не, когато започнем училище. Преди или след? Това е важно. Значи... Между приятно. Чакай да се сета. Когато започнем училище, каза ми... Но преди... Аз победих, защото няма нито една разплака да сурово яйце. Не ме цапай. Чакай, едно утре ми остана съка. Довиждане, хора! Дайте лайк на видеото, ако ви е харесало, разбира се. Може да има продължение. Може би. Ще видим. Довиждане!